Победата над изкушенията, похотта и греха. Автор Сандей Аделаджа. Предговор от автора. Книгата Победа над изкушенията, похотта и греха е дългоочаквана книга. Очакваха я не само християните, но и хората, живеещи по законите и обичаите на този свят. Това е така, защото в живота си всички неизбежно се сблъскваме с проблема на греха, похотта и изкушенията. През 21 век въпросът за победата над греха, похотта и изкушенията става особено актуален и жизнено важен. Именно за това трябва да намерим начини и пътища, които ще ни помогнат да устоим против всички житейски съблазни и изкушения, постоянно стремящи се да надделеят над нас. Често хората се учудват, че на изкушения се подлагат и духовно зрели хора. Обаче, от Библията знаем, че даже Исус Христос е бил изкушаван от дявола. Затова Божиите помазаници и духовно зрелите хора няма как да могат да избегнат изкушенията. Докато живеем на света в човешка плът, ще сме подложени на изкушения и съблазни. Затова ни остава само да намерим отговора на един въпрос. Как да победим греха, изкушенията и съблазните? Как да им устоим? Именно за това и се появи тази книга, за чето написване и издаване се молиха много хора. И аз се надявам, че тя ще стане отговор за тези, които се стремят към святост и праведност, за да явяват Исус Христос на този свят. Господ е казал, че пътя към спасението е тесен и не всеки ще може да върви по него. А за да се задържим на този път, без да се отклоняваме нито наляво, нито надясно, на всички ни е необходимо да се научим да побеждаваме. Само побеждаващите ще наследят Небесното царство. Изпитвайки огромното желание самия аз да бъда победител и да помогна и на вас да станете победители, и написах тази книга. За да можем всички ние с Божията помощ да устояваме срещу козните на дявола и да покажем на хората, които още стенат и страдат в този зъл свят, как да отхвърлят игото му. Само силата на Святия Дух може да ни помогне да победим злото, което унищожава човешкия живот. Моля се наистина да получите дългоочакваната помощ чрез четенето и осъзнаването на библейските истини, разкрити в тази книга. Бог да ви благослови с Христовата любов. Глава 1. Поробеният свят. Състоянието на съвременния свят е показател за неминуемата гибел, към която се приближава човечеството, затънало в пороци и беззакония. Глобалните бедствия и катастрофи, отнемащи хиляди човешки животи, навеждат на мисълта, че хората от третото хилядолетие са нечии заложници. Нечия зла воля се разпорежда с техния живот така, че той безспорно и очевидно се намира под реална опасност за съществуването му. Във връзка с това неволно възникват въпросите: кой е този зъл господар? Кой мрази толкова много човека? Кой и защо се опитва да унищожи неговия живот и как да се противостои на това? Можем ли да се спасим и да оцелеем в този загиващ свят и какво е необходимо да се прави за това? Тези и подобни на тях въпроси вълнуват умовете на много хора, които не знаят къде да намерят спасение и за това се безпокоят за своя живот и за живота на своите потомци. В какво тогава е причината за всички беди на човечеството и съществуват ли в света хора, знаещи изхода от това критично състояние? Може ли всеки от нас да промени своя живот и живота на този свят? Точно за това и ще се говори на страниците в книгата, която сега държите в ръцете си. Смъртоносни последици. В своята история този свят е преживял 3 изключително важни ключови събития, които са оставили неизгладими последици за живота на Земята. Това са сътворението на света, грехопадението и идването на Земята на Исус Христос. В резултат на грехопадението на Адам и Ева, човечеството е загубило способността за лично общуване с Бога и е попаднало под робска зависимост от дявола, а цялата територия на Земята попаднала под управлението на Сатана. Това
безусловно се е отразило много негативно върху живота на човека и неговото общуване с околния свят. Заради греха, човешкият живот, отначало толкова обилно благословен от Бога, се е изпълнил с проблеми, трудности и неприятности. Заради постоянно появяващите се болести, възникнали също вследствие на греха, се е съкратила продължителността на живота на човека. Като не знаел как да се противопостави на греха и как да се бори с него, човекът станал напълно зависим от него. Станал роб на греха. Както е написано в Библията, всеки, който върши грях, слуга е на греха. Йоан, 8 глава, 34 стих. Много често цялата вина за извършването на греха хората прехвърлят върху дявола, абсолютно забравяйки, че на всеки от нас Бог е дал правото на свободен избор. Наистина дяволът с измама е завладял мислите на човека, вследствие на което той е извършил греха, но нека не забравяме, че грехът е влязъл в света не чрез дявола, а чрез човека. Точно така е написано в Библията, която е достоверен източник на Божията информация. Затова, както чрез един човек грехът влезе в света и чрез греха смъртта, и по този начин смъртта мина във всичките човеци, защото всички съгрешиха. Римляни 5 глава 12 стих. Лишавайки се поради непослушанието си от взаимоотношенията с Бога и Неговата защита, човекът се лишил също така и от всички Божии благословения. Грехът бързо лишил човека от любовта, мира и покоя, който той имал, общувайки с Бога. Грехът отнел от човека радостта на битието и щастието от общуването на един с друг. Светът се напълнил с злоба и омраза, страх и безпокойство. Грехопадението наложило мрачния си отпечатък върху цялата история на човечеството. Безкрайни войни, смъртоносни епидемии, стихийни бедствия, отнемащи милиони човешки животи. Това е резултата от непослушанието на един човек. Сурово наказание за греха. Смърт очаквало всеки грешник. Заложници на греха. През дългите години от съществуването на човешкия живот на Земята почти нищо не се е променило. Нашия съвременен свят, потънал в грехове, постепенно, но стабилно се приближава към унищожаване, за което свидетелстват невижданите техногенни и природни катастрофи. Изобретяването на все по-нови и по-мощни видове оръжия за масово унищожаване, болестите, смъртоносно поразяващи населението във всички кътчета на земното кълбо. Неизбежно е изпълнението на Божието Слово, което казва: защото заплатата на греха е смърт. Римляни 6 глава, 23 стих. От момента на грехопадението на Адам и Ева всички хора станали заложници на греха. Човечеството е поробено от дявола, към когото е преминала властта за управляване на земята. Непослушанието на Бога поставило човека в пълна зависимост от княза на тъмнината, който чрез множество съблазни и изкушения принуждава всеки живеещ на земята да извършва греховни постъпки. Това потвърждава Библията. Безумният рече в сърцето си: няма Бог. Поквариха се, извършиха омразни дела. Няма кой да прави добро. Всички се отбиха от пътя. Заедно се развратиха. Няма кой да прави добро. Няма ни един. Псалм 14, 1 до 3 стих. Живяло хилядолетия без общуване с Бога, човечеството затънало в грехове. Светът се изпълнил със зло и беззаконие, породили всякакви социални проблеми, несправедливост, болести, войни и катастрофи, което неизменно водело към унищожаването на човешкия живот. Князът на света, господстващ във въздуха, бидейки господар на човешкия живот, е държал всеки човек в робство, правейки непоносим неговия живот, в който отсъстват мира, радостта и щастието. Като безправни заложници хората не знаели какво ще се случи с тях след минута и нямали никаква перспектива да останат живи.
Опасен живот. Всеки човек трябва да знае, че животът в греха е много опасен живот. Както вече казахме, грехът, пораждайки множество проблеми и неприятности, лишава човека от мир и спокойствие, радост и щастие. Той просто разрушава човешкия живот и води към смъртта. Сам човекът не може да се противопостави на греха. Той е безсилен пред него. Загубил Божията благосклонност, той живее опасен живот, който много напомня самотен кораб без щурвал, блуждаещ в бушуващо море. Грехът, подобно на бавно действаща смъртоносна отрова, постепенно разрушава и унищожава човешкия живот. И не е по силите на човек да спре този процес. Грехът превръща живота в подобие на животинско съществуване. Всеки е воден само от удовлетворяването на своите природни инстинкти и в света господства само този, който притежава повече сила, власт и пари. Дяволът е изкусител, измамник и клеветник. В неговия арсенал има множество всякакви хитроумни начини за примамване на човека в греха, който е смъртоносен за него. Както казва писанието, дяволът е князът на тъмнината и затова през дългите години на дяволското робство съзнанието на хората дотолкова е покрито от мрака, че техните беззакония и греховни постъпки им изглеждат правилни. Повечето хора просто не разбират, че вървят направо към ада, където ги очакват вечни мъчения. Робската зависимост от греха ги тласка към необмислени и непредсказуеми постъпки, резултатът на които е унищожаването на живота на земята. И именно това е най-тежкото последствие на греха. Същност на греха. Какво представлява грехът? Как възниква и можем ли да се избавим от него? Вярвам, че след прочитането на книгата ще разберете колко опасен е грехът и ще осъзнаете механизма на неговото действие. Също така, ще откриете за себе си стратегия за това как да го победите и, прилагайки определени усилия, ще се умеете да утвърдите тази победа в живота си. В еврейски език думата грях е доста многозначна. Едно от тези значения указва на движение в неправилна посока. Изпускане от поглед на правилната цел. Тази дума се употребява и в смисъла на заблуждавам се, лутам се, изразявам протест, отклонявам се, не улучвам. Всички тези определения говорят, че грехът е един вид начин на живот на човека, който нарушава Божиите наредби и неговата воля. С други думи, грехът е отклоняване от първоначалната Божия цел на сътворяването на човека, което се случва в резултат на превъзнасянето на неговото собствено мнение, противоречащо на Божиите указания. Започвайки от грехопадението на Адам и Ева, грехът винаги е бил израз на човешкото непослушание на Бога, като на Творец и Създател, нарушаване от човека на Божиите заповеди, правила и принципи. През хилядолетията от съществуване на човечеството, грехът дотолкова твърдо е навлязъл в живота на хората, че неговите проявления могат да се открият във всяка сфера на живота. Както вече казахме, заради греха човешкият живот се намира в смъртна опасност, но большинството хора в съвременния свят не знаят това. Независимо, че проявите на греха са много разнообразни, същността му винаги е една и съща – нарушаване на Божията воля, която е изразена в Неговото Слово. Човешкото грехопадение е не само непослушание пред Бог, но и превъзнасяне на собственото аз, което протестира против установените от Бог ограничения. В това и се проявява същността на греха. Човек се отвръща от Бога, изразявайки съмнение в истинността на Неговото Слово и, потъпквайки боязънта от Бог, издига на престола своето собствено аз. Вместо Бога, самият човек става обект на поклонение и почет. Той сам става център на своето внимание, съсредоточавайки се върху удовлетворяването на собствените си желания и похоти. Увреденият ум. Прониквайки в живота на човека, грехът най-напред поврежда ума, командният център на неговия живот,
който заприличва на компютърна програма, повредена от вирус. Независимо от това, че програмата в началото е работила добре, изпълнявайки своето предназначение, поразяването от вируса я е направило абсолютно неприемлива, понеже цялата първоначално заложена полезна информация е била изкривена до неузнаваемост. Разумът, който първоначално е бил даден на човека да приема Божиите мисли и да размишлява над Божията информация, поради повреждането от греха е започнал да приема греховните мисли на дявола. Човешкият живот, първоначално програмиран от Бог за утвърждаване на Неговата любов на земята, дефектира в резултат на грехопадението. Човешкият ум, като заразен с вирус компютър, е станал производител на неправилни операции, заложената в него информация е била преобърната с главата надолу. Това, което категорично било забранено от Бог, тъй като влечало след себе си смърт, започнало да се възприема от човека като обичайно нормално поведение. Човешкият ум, увреден от греха, станал неспособен да различава вярната Божия информация от лъжливата информация на дявола, която подобно на вируса е изкривила всичко онова, което Бог е говорил на човека. За дългите хилядолетия, през които на човека се наложило да живее с повреден ум, съвършено се променил и неговия живот. Той станал закономерен резултат от извратеното човешко мислене. Само идването на земята на великия майстор, Исус Христос, дал на човека шанс да се избави от смъртоносния вирус. Програмата на живота на земята била възстановена. Обаче, единствено от самия човек зависи каква житейска програма избира и ще защитава ли той в бъдеще своят компютър от попадането в него на вируси. Наистина, само от избора на човека зависи с какви мисли и каква информация ще напълва разума си. И следователно, само от човека зависи, ще се умее ли той да победи греха.